Предаването се излъчва с съдействието на Александър Тур и Абакс. Така изглеждаше бая Домиция малко преди сезона. Тиренско море сякаш беше заспало, а тишината, нарушавана само от трели на птици и полъх на вятър, можеше да се чуе. Красота, спокойствие и умиротворение. Очарованието на Южна Италия, което пленява сетивата и не може да се разкаже с думи, трябва да се усети. Позовах се тук заедно с група туроператори, за да заснема впечатленията им от чара на това крайбрежие и удобствата, които те ще предложат на своите бъдещи туристи. Докато запленен се любовах на разкошната растителност на парка, си припомних прочетеното в рекламните брошури. Името на това курортно градче идва от Бая, което означава залив, и от Домиция, защото е в средата на едноименното крайбрежие. Казва, че това място е вдъхновявало прочути художници, писатели и музиканти, сред които самият Джон Ленън. Сигурно е така, защото, както виждате, то притежава обаяние, на което е невъзможно да се устои. И на това не пречи даже пясъкът с тъмен цвят на плажната ивица, рожба на някогашно изригване на угасналият вулкан Рока Монфина. Накъдето и да се обърнеш, погледът среща красивите корони на царствените пинии и пишните цветове на грижливо поддържаните декоративни храсти. Освен прекрасно място за отдих, Бая Домиция, на около 80 км от Неапол и 170 от Рим, е много удобна изходна точка за екскурзии до Вечния град, Везувий и Помпей, както и до градовете Перли, Позитано, Амалфи, Равело, островите Иския и Капри. Първото, което се хвърля в очи, е чистотата и грижата за пясъчните дюни, което е обяснимо, защото цялото това крайбрежие е със статут на защитена зона. Тук е лесно да се види част от делника и начина, по който живеят обикновените хора на тази страна. Само на хвърля място от Бая Домиция е градчето със звучно име Челоле. В него привидно няма никакви забележителности, но това е само на пръв поглед. Защото това е Италия, която винаги може да те изненада. Едно от първите неща, които видях в него, беше този паметник на монах с чадър. Оказа се, че това не е кой да е, а самият Падре Пио. Човек с необикновена съдба, изключително популярен в цяла Италия. Светското му име е Франческо Форджионе. Роден в малкия градец Пиетрелчина, той бил петото от 8 деца. С вяра в Бога победил нелечимата тогава туберкулоза. Влязъл в ордена на францисканците капуцини и през 1910 година бил ръкоположен за свещеник в катедралата на Беневенто. На 20 септември 1918 година се случило нещо изумително. Докато се молял пред разпятието, на ръцете, краката и в областта на сърцето се отворили рани. На същите места, като на прикования на кръста Исус. Падре Пио описва преживяното така.
Неочаквано ме споходи покой, подобен на сладък сън, но се боя, че ще кървя до смъртта си, което наистина се сбъдва. За това чудо се разчува и години наред при Падре Пио се стичат хора от всички краища на света, за да го помолят да се застъпи за тях пред Бог. Освен молитви и смирена скромност, въпреки страданието, той строи модерна болница, наречена Дом за облегчаване на страданието. След 50 години живот с кървящи рани, на 23 септември 1968 година, Падре Пио напуска този свят, но остава завинаги в сърцата на хората със спомена за добрите дела, които е сторил. В непосредствена близост до храмовете на Челоле и малко площадче на неизвестни за мен артилеристи, вероятно сражавали се за родината, е уютното пазарче, което също не подминах без внимание. Защото на него се предлагат изсипани сякаш от самия рок на изобилието сирена и зеленчуци, плодове и маслини, колбаси и какво ли не още. Търговията вървеше с пълна сила, а аз имах възможността да се убедя, че областта Кампания, в която се намира Бая Домиция, е наистина една от най-плодородните в Италия. И рива, разбира се, как без нея. Току-що извадена от Тиренско море, което, както се казва, е само на няколко крачки от Челоле. На това място думите са наистина излишни. 7 euro, un po' di più, eh? Le spighe le faccio stesso a 6. Ti le danno a 14 invece che le spighe, eh? Dopo le piccole tu. Quello fa bello. Questo domani devono essere. Che ne so, ci vuoi giocare? E si può fare fuori. Può fare. 6, 12. Ma la fischezza lo devo parlare perché sono anni che vengo qua. Рано сутринта напускаме Бая Домиция, предвкусвайки с приятно вълнение откритията, които ни очакват. От двете страни на пътя се разгръщаше областта Кампания, за която досега само бях чел. Първо полета, очевидно плодородни и окосени морави. Но това, което наистина грабва очите, е най-вече красотата на природата, съхранена доста добре въпреки наместа на хората. Над всичко властват, пак ще кажа, царствените, удивително красиви пинии. После градчето Мондрагоне, за което научаваме от екскурзоводката, че именно в него и в тази област се добива прочутото в цял свят биволско сирене моцарела. Истината е, че ми се стори малко прехвалено, след като го опитах. Убедих се колко вярно е онова, което бях прочел, че трудно може да се каже кое е най-доброто време за посещение на Кампания, защото климатът е такъв, че и през зимата, и през лятото човек може да се радва на слънце и приятни температури. После движението осезаемо се увеличи,
Пътят се превърна в магистрала и в далечината съзрях най-после сградите на Неапол. Първото, което видях, беше неописуемата гмеж от коли и мотоциклети, през която с мъка се опитваше да си пробие път виеща линейка в опит да стигне до болница на време, което ми се струваше крайно съмнително. Как става така, че всеки Божий ден не биват сгазвани и усъкътявани хиляди неаполитанци? Това е мистерия, която никой човек не е в състояние да разбули, възкликва Марк Твен, посетил Неапол в края на 19 век. Питам се какво ли би казал той днес, след като броят на колите в този град е нараснал многократно. А по повод прочутата фраза «Виж Неапол и умри», писателят остроумно добавя: не знам защо човек непременно трябва да умре само от това, че вижда този град, но ако се опита да живее там, най-вероятно точно така ще стане. Други обясняват тази фраза с дейността на организираната престъпност в италианския юг, защото историческият център на града бил сериозно укрепление на камората, а жителите на съседното селище Мори твърдят, че във всъщност известната поговорка гласи «Виж Неапол и мори». В старата част на Неапол е роден великият италиански оперен певец Енрико Карузо, а тесните му задръстени улички послужиха за снимачна площадка на Виторио де Сика във филма му «Сърцето на Неапол». Но каквото и да се говори, този град е наистина живописен. И малко история. Неапол, трети по големина след Рим и Милано град на Италия, и столица на региона Кампания, е основан между 9 и 8 век преди Христа от гръцки колонизатори. В края на 6 и началото на 5 век преди новата ера, Неаполис е един от главните градове на Велика Гърция. Историята му е сложна и една от главните причини за това е неговото местоположение и удобни пристанища. По-голямата част от неговото богато артистично и архитектурно наследство е под егидата на ЮНЕСКО. Последен поглед към крайбрежието и 100 метра по-нагоре, край някогашната резиденция на бурбонските крале, се озовавам на Пиаца дел Плебисчито, централния площад с църквата Сан Франческо, изградена по модел на пантеона в Рим. Наблизо и прочутия театър Сан Карло, чиято фасада се оказа в ремонт, и затова не го снимах. На това място си припомних, че и тук раннохристиянските общности по време на Римската империя били подлагани на гонения и преследвания, което ги принуждавало често да се укриват в катакомбите, до които не успях да стигна поради липса на време. Подземните убежища им служили като места за събрания и изучаване на християнските догми и даже за погребения. Казват и сигурно е вярно, че днес Неапол притежава, въпреки многобройните разрушителни катаклизми и войни, най-големият брой църкви, манастири и други религиозни обекти в света – 448 на брой. Много интересна била подземната геотермална зона на Неапол. Система от пещери, останали от мините през вековете, но какво са няколко часа в космополитен град като този? Бързо отлитащи мигове. Явно е, че едно посещение в него е крайно недостатъчно. Един ден не е достатъчен даже само за Вия Толедо, която започва от малък живописен площад, съхранил още една църква от 17 век. Към тази артерия, претъпкана с хора, се спускат стръмни улички, изпъстрени с всевъзможни магазинчета. Точно тя ме изведе до галерия Умберто. Това е място, което не бива да се отминава без внимание. Построената в периода 1887-1890 година галерия Умберто е публично търговско средище. Проектирана е от Емануел Роко и носи името на тогавашния крал на Италия, Умберто I. Казва, че наподобява тази на галерията Виторио Емануел II в Милано. Архитектурните решения са смели. Сградата от бетон и стъкло е с прекрасен огромен купол, висок около 50 метра. Подът е с формата на кръст и с красива мозайка на зодиакалните знаци в центъра. Галерията е истинско бароково архитектурно бижу,
а днес и голям търговски център с скъпи бутици, кафенета, офиси и магазини. Не можех да отмина без внимание и красивата фасада на внушителният с две могъщи кули Анжуйски, наречен по-късно Нов замък, Кастел Нуово. Днес в него се помещава Общинският музей на Неапол, за чието зали времето също не ми стигна, но да се надяваме на дните пред нас. Построен през 13 век точно до пристанището, от него се открива прекрасна гледка към морето. Някога защитен от дълбок ров пълен с вода, той бил сериозно защитно съоръжение. Неапол не може да се разкаже с думи, което и аз убедително доказвам, защото има много лица и бих бил безсилен да го опиша, но за щастие с мен беше камерата и благодарение на нея мога да ви покажа част от него. Очевидно този град е място, където животът тече бързо, често хаотично и абсолютно непредвидимо. Улиците на Неапол са като сцена, на която е представено цялото ежедневие и динамика на италианския юг. Историята му е дълга и интересна. Фонтаните и множеството паметници са съхранили само малка част от нея. Както вече стана дума, от всяка по-голяма вия, т.е. улица, тръгва лабиринт от малки, по-арабски тесни улички между поизвехтели, но неочаквано великолепни ренесансови сгради. Пак ще кажа, в този град има запазени следи от една наистина дълга, почти 3000-летна история. След римското владичество през 7 век тук се формира херцогство, независимо от Византийската империя. После от 13 век почти 600 години е столица на Неаполитанското кралство. Пак от него се подема движението за обединение на Италия. И така, от късното средновековие до наши дни, поради исторически, политически причини и благоприятно географско местоположение, той е един от главните културни центрове наравно с другите европейски столици. И още нещо особено важно, за което не всички знаят. Неапол е родина на изключително популярния в цял свят символ – пицата. Тя се е родила именно тук. Към богатата му история, изкуство и култура трябва да добавим и влечението на неговите жители към музиката, изпълнявана на мандолина или китара, но също така към операта или към прочутите неаполитански канцонети. Правя последни крачки по улиците на Неапол, но преди да си тръгна, попаднах на това живописно пазарче, истински оазис, за цветя и сувенири, което беше привлякло вниманието и на няколко от моите спътнички в приключението, наречено Италия. Аз си помислих, че много по-подходящ за този град е един друг израз, който прочетох някъде. Виж Неапол и живей, за да разказваш за него. Красиво беше, но не се задържахме дълго тук, защото бяхме нетърпеливи да поемем към крайбрежието на Амалфи. Пейзажите, които се откриват от всеки завой, смайват със своята красота. Казва, че след като посетил крайбрежието на Амалфи, възхитеният Андре Жид възкликнал: "Нищо по-красиво не може да се види на земята." Автобусът преодолява завой след завой, разминавайки се с труд с насрещните коли. Лошото е, че трябва да снимам почти само движение. И ето го най-после Поситано. Спираме, за да проверят разрешението ни да преминем през него с автобуса. Престоят е забранен, пък и това е практически невъзможно. Няма къде да се паркира. Поемаме бавно и едва пъплим напред. Убеждавам се, че да си шофьор на автобус, пък и на автомобил по тези места, трябва да си истински виртуоз.
Не очаквайте да ви покажа много от Позитано, чието къщи са се покатерили смайващо на възбок, вкопани в скалите. Този град вече не е толкова уединен, както когато е бил достижим само по море или с товарно животно. И не напразно казва, че този вкопчил се в скалите град е последното убежище от шума и суетата. Безспорно Позитано, най-западният по Амалфийското крайбрежие град, построен почти вертикално по склоновете на планината, е изключително живописен. Но не разбирам съвсем какви други негови достоинства примамват всеки ден тълпи от хора в него. Може би възхищението от коража и майсторството на неговите строители. Както и да е, кой съм аз, че да съдя? Очевидно все повече хора попадат във властта на неговия чар, който не бива да се отрича. Отвесните стръмни скали сякаш се гмурват в невероятно синето море, до което обаче не е лесно да се стигне по тесните улички, обрамчени от рибарски къщи, варосани или боядисани в пастелни цветове. Усилие си иска да се слезе до чакълистия полукръгъл бряг, единствената равна ивица в града. Казва, че може да се наема лодка, която ще ви заведе на уединен плаж, където ще ви предложат ледено студено лимончело, прочутият ликьор на италианския юг. Но това, уви, струва пари и то не малко. Най-после спираме едва тук, доста далечко от града, след като вече сме го напуснали. На скалният нос отпред е най-скъпият хотел на града – Сан Пиетро, чието етажи стъпаловидно се спускат надолу към морето. Но вижте неговия плаж и помислете дали си заслужава да се настаните в него, даже ако сте по-заможен. Но вкусове и възможности разни, защото през 1953 година американският писател Джон Стайнбек описва един от тукашните хотели – Сиренузе, като бленувано място не съвсем реално. И той си остава такова, кацнал над терасираните къщи на Позитано. А името Сиренузе идва от сирените, онези полужени, обитавали островчетата Лигали, които според Омир щели да събласнят Одисей, ако не е бил завързан на мачтата. Позитано е място, където и легендите изглеждат достоверни. Напускаме Позитано практически без да сме го видели истински. Успявам да уловя в кадър жената с букет. Естествено скално образование, но скоро спираме пак. Заради тази малка фабрика, в която се изработват керамични изделия. Кое от кое е по-майсторски изработено и кое от кое е по-скъпи. Снимането, разбира се, е забранено, но все пак открадвам няколко кадъра преди да бъда спрян. За щастие, никой не може да ми забрани да снимам морето. Някъде долу се крие поредната очарователна пещера, но и за нея няма време. При следващото посещение може би.